Уважаеми добричи, намираме се на центъра на Добрич, на центъра на столицата на Южна Добруджа, един от най-хубавите градове някога в България. Днес, за съжаление, приличаш само на сянка от някогашното си величие. Заедно съм с Георги Джендов, кандидат за кмет на Добрич от ВЪЗРАЖДАНЕ. Кандидат за кмет, който в неделя ще отиде на балотаж. А дали ще го спечели, зависи единствено и само от вас. Кандидат за кмет, който е роден и израснал в града си, създал семейство, отглеждаш двете си деца тук. Човек, който иска не просто да остане да живее в Добрич. Човек, който иска Добрич да надмине миналото си величие, за да направим така, че един ден децата ни да се гордеят с това, което ние сме направили, така както се гордеем с това, което нашите родители и нашите баби и дядовци сториха с някога невзрачния град, превръщайки го в един от най-хубавите градове в България. Изберете Георги Джендов за кмет. Изберете ВЪЗРАЖДАНЕ, гласувайте с бюлетина номер 42 в неделя, не само за бъдещето. Гласувайте, за да се запишете в историята и да станете част от новата и модерна история на България. ВЪЗРАЖДАНЕ е номер 4.